Здравейте хора, брошля, в днешния клип ще играем на Minecraft 1.0. Буквално първата Minecraft ще играем. Тук няма никакво бързо тичане, няма клякане. Не, има клякане, има супер малко. И всичко е толкова различно и супер много лагва. Вижте как се движи екрана. Странно. Не знам. Звуковете са супер различни. Всичко просто е много различно и никога не съм играл. Вижте как изглежда буквално саплинг. Звуковете са различни. Просто нямам думи. Не знам какви работи има. Не знам дали има изобщо крафтинг тейбъл. Как се прави? Как се прави? Какво е това? О, what? Ага. А как се прави крафтинг? Така ли трябва да го правя? Ужас. Видим. Ужас. Майко. Сега ми трябва на кирка. То много трудно се прави. Така. Едно съм. Вижте като дропнеш нещо, колко е странно. А вижте как се дропва. Няма движението на ръката, което в принцип трябва да има. Но нищо, я да видим как изглежда камъка. Даже няма авчидменти. Ето, даже не съм... Майко. Даже не получавам авчидмент Stone Age. Вижте как изглежда. Не е много различен. Мале, кога ли ще мина тая игра? На 1.0 буквално. Добре, много е странно всичко. Ама, какво да се прави? Я брадва изобщо може ли да се направи? Браво. Не. Но съм добър, направих си брадва. Сега ще направя пръчки. Така. Хоп. Айде с една кирчица. Айде. Хоп, съм добър. Взимам си крафтинг тейбъла. И забравих, че тук няма бързо бягане. Чакай бе. Има бързо бягане, просто не е с контрол. Защо прасето не ми даде пържола? Прасе? Защо бягаш? Прасе? Вижте го колко е бързо. Не ми дава пържола. Искам не. Не ми казвай, че прасетата не дават пържоли тук. Защо не дава пържола, бе? Защо не ми даваш пържола? Добре, много странно, явно прасетата не дават пържоли. О, не, дали само хляб се прави? Ето вижте, тичам. Това е бавното, това е бързото. И аз открих Америка, бе. И вижте колко бързо ми свършва брадвата. Мале, колко е странно. Колко лагва. И колко прасета има. Даде ми пържола. Това не даде. Звуковете са супер различни. Това ми даде 2. Аз като скоча и като добия с скок. Как се наричаш? Тогава дават пържоли. Така като се добия. Айде, я знам как се прави. Че не мога да му свикна да натискам 2 пъти шифта. А не шифта ми. Мале, хубаво съм богат на пържоли. Добре, аз викам да спирам да убивам тия свини. И да ходя да търся село. Освен.
Абе, тук дали има лава поне? Тикви, иначе наблизо има село. Овце. Ела бе. Добре, дай да ми вълна. Ти ще ми дадеш ли? Мале колко са странни. Ако я убия без колко пак да. Вижте какви тикви има. О, те така са били тиквите. Мале колко е готино и до някъде странно. Така, дайте да се направя една печка. Ще не мога да тичам да се спика пържолките. Има аз не колко. 2. Така. Добре, имам за печка. Пара си печка. Сега ако ми кажеш, че няма печка. О, добре, има печка. С това мога ли да пека? Мога, yes. И почвам да пека. Така взимам малко дърво, защото нямам кол. И ще пека с дърво. Така, бързо правя го на дъски. Слагам всичките дъски. Добре. Вече имам официално една пържола. Там не виждам. Има ли це? Не мога да виждам надалече с це. Там се е хвърлял някой. О, звука е един и същ. Добре, имам 2. Аз през това време си взема още дърво. Мале, много е странно, хора. Пробайте да играете и на ваше време много странно. Трябва да натиснете 2 пъти W, за да можете да тичате бързо, вместо контрол. А вижте колко малко кляка. Вижте колко... Чакай, още един път. Вижте колко малко кляка. Даже не си личи, че клякам. Ей така. Едва клякам се. Охай, стига толкова ще ми мръзна да чакам. Взимам си печката, печкалата и отивам да ходя на някъде. Това не е смисъл. Отивам да ходя на някъде. Така. О, яйце. От кокоша. От кого друго. О, да не ми пилеш. Да, вижте във водата. Буквално аз ходя. Ходя във вода. Това няма смисъл. Водата е чисто синя. Даже не се движи. Движи само много. Така, искам да... Това ще е много трудно да намеря айран, сигурно. И пък ще твърде лесно, не знам. Никой не съм играл на... А като скоча ми дава и пера, а като ми скоча не ми дава пера. Толкова е странно. Идем в тази пещера. Почна музиката. Options. Така, махнахме музиката. Това е. Моля. Скараме парите. Гледай. Падна във водата. Има айрон. Много айрон има, бе. Аз съм да го взимам. Вижте колко е странно така. Мале сега. Не. Не. Не трябва да ме убива. О, добре, убих го. Така. Много съм тъп и затова падна. Майко, колко айрон има, бе! И той ми го дава сега на купчета. Мале, старата Майнкрафт, човек. Чувствам се като някакъв ретро играч от преди 500 години. Обаче с дървена кирка ще да копа. Така. Това също. Абе, хора! В тия версии съществува Herobrine. Дали ще го видим? Ако го видим, го имам на клип. Между другото, направих си един свят да видя какви са графиките, просто
Ми стана жал да го гледам. Да гледам. О, не. О, чухте ли се едно се щупва? Така. Давам газ. За Бургас. Така. Мога да си направя кофра, нали? Трябва да изпика айрон. Тук имаш кол. Да, ето. 15 айрон. 15 айрон. Нали кола може да издървена кирка? По принцип може да може. Така, нямам... имам. Мога да си направя легло. Идеално. За да си правя легло. Бум. Първо трябва да направя дъски. Всичко ще го направя дъски. Така слагам. Тук слагам. О, то го прави директно червено. Мале, колко. Ще не мога да легна. Вижте как свят. Да. Не мога да си легна. Колко тъмно трябва да стане, че да си легна. Ехо. Защо не мога да си легна? Аз не искам в тъмното да си. Така, изкопаме и този айрон. Да има за броничка. Мале колко лесно се намира в тия версии айрон. Вече имам 21 айрон. 22, 23 айрон. Уи! Плюс този. Отгоре. 12 плюс 8. Чекай. Как бе? 12 плюс 11 плюс 4. Как 28? Аз не съм сложил това. Добре. Какво да правя сега? Да изпека освен тия пържоли. То друго някакво да правя. И просто чакам да се изпече айрона. 23 айрон. И искам да си легна. Добре, какво не мога в... да не трябва да спра ръка. Не. Добре, бе, как се ляга? Какво ли съм тук? Ще не знам как се ляга. Така, правя се една кофе дири. Айде, имам кофичка. Така. Тук има още пещера. Още продължение на пещера. Скелет да няма. Няма. Има айрон. Айде. Хора, не знам дали виждате. Аз виждам супер малко. Поне видях айрона. И сега излизам само като го щупя. Само да го щупя. Хоп. Щупя го. Така, идеално. Съжалявам, ако ми се чува клавиатурата, ама така е. Така трябва да цъкам бутоните по няколко пъти. Мале колко бавно се качвам да взема тази вода. Айде, искам водичка. Що толкова бавно се качвам? Така ли е? Що толкова бавно се качвам? Аз едвам се качвам, бе. Взе вода. Майко. Добре. Лего. Моля. Добре. О, не. Така, слагам го тук. И пак ми дава да легна. Даже няма и респаун. Трябва да взема още едно колко. Не. Да има. Много добре се развиваме за сега. Имам бая айрон. Сега ще направи кол. Да изследвам до край пещерата. Добре. Така слагам и този айрон. И слагам и така едната кол. И си правя торчове. От които ако има зомби, сега би трябвало да знам, че мисля, че се защитаваш с меча. Само това единствено знам. И затова трябва да се направя меч.
Така. И ако някой зомби ми дойде... Така. Идеално. Добре. Имам 20 айрон. Това ще го взема. Ще взема и крафтинга. Ще оставя един торч, ще взема крафтинга. И си отбелязвам откъде съм ходил, защото тая пещера, като гледам, не е много малка. И си отбелязвам откъде съм ходил. Така с торчовицата. Така. Слизам надолу. Това е гравел, нали? Добре. Стига, бе. Това ли е пещерата? Добре, не взема малко кол. С каменната кирка. Аз съм имал 6 айрон, бе. Не ги ли сложи да се пекат? Днеска, като бях на училище и имахме компютърно и госпожата по компютърно всеки говореше и пита дали иска да ме изпитва. И аз казах така на базик да. И тя верно почна да ме изпитва и точно ме изпита. И казах 2 верни отговора и ми вика, имаш хикс. И аз се чудя, що имам хикс, не съм сгрешил. А пък то хикс, като имаш 3 хикса, имаш една частица. И се бях притеснил толкова много. И най-накрая, като ми каза, си викам, добре. Защото си помислих, че имам двойка и там, да знам кой си помислих. Добре, сега би трябвало вече да мога да си направя някакви брони. Да направя гащички. И бутушки. Една каска. И един честплейт. Ще ми стигне ли за честплейт? Да, точно. Ама няма сега да си ги слагам още. Добре, още 2 айрон, взимам кола и почвам да бегам. Трябва да се направя барата. Много какво. Нямам да рука. Добре, после се направя барата. Чай си склах мишката. Хубаво ми се чувам, ще да кажа. Чувам ми се хубаво. Не трябва. Така, взимам си легалцето. Дропнем го, идеално. И взимам малко камък да се изкачвам нагоре. Така. Хоп, и взимам. Още айрон. Даже не съм видял. Това се бях видял, ще да го вземате. Така. Взимам малко камък. Тая вечер няма ли да свършва, бе? Бум. И взимам айрон. 1, 2. Само 2 айрон. Така. Добре, жив съм. Вижте как изглежда шугаркейна, бе. Мога да празах. Мога. Така. Хоп. Имам си меч, имам си всичко. Имам си гаща. Там виждам и скелет, което не е добре. Тук, това не е стата пещера. Тоест, то стара, аз преди малко бях в нея. Окей, зомбита има, което не е на добре. Аз имам само гаща. Не, имам какво броня. Кактус има. Взех кактус. Искам крипър. Бум. Моля, вижте колко е странно. Убил. И какво ми дава? Да избягам от скелет. Като му цели до пето.
Ма как ма цели? О, кучета. Трябва да убия този скелет за кокали. Колко кокали има? Как много кокали, бе? Ау! Я да мреш. Уи! Умре, бе. Ама защо не? О! Даде ми. Добре, защо нямам за Бога никакви кокали? Като съм убил 2 скелета вече. Кокали няма кокали. Ох, вероятно няма да имам куче. Исках куче, но нямам. Исках куче, но нямам. Искам куче, но нямам. Маля, колко кучета има тука. Да го ударя. Айде, нападнах. Айде, умирам. Айде, това ухапа овцата. Някакви овцата, бе. Мале, това как му нападна. С някакви маши ухапя. Уй. Буквално първия ми свят деца спомнах да видя какви са графиките, беше и такава гора. Здрасти, Кочан. Какво правиш, Кочан? Мога ли да се кача нагоре и да падна? Тоест да с кофата да... Как се кажеш, бе? Абе, сещате се за какво говоря. Само да не умра. Мисля, че това е достатъчно височина да не умра. Това много лесно било. Така. Тикви трябва да си ги взема. Тая тиква. Не една. Айде, още една взема. И готово. Така. Сега целта ми по принцип е да намеря село и да си направя full iron броня. Вече имам full iron броня. Сега другата цел е да си намерим село, но явно няма да стане в този епизод, защото вече става твърде дълъг епизод. Твърде дълъчък си. Така. Ще направя така. Всеки случай. И ще изкопам целият това айрон. Добре, 2 айрон има тук. Но тук има още. 1, 2. Още 2. Що са все по 2? Он, скелет, он. Това няма да завърши добре, не знам. Аре, бе, искам да се изкача. Къде е този скелет? Майко. Колко е трудно да убиеш някой. Слагам си броните. Така. Сложих си броните. Той пък е от другата страна. Явно ще спра сайда. После се. То па и долу има скелет. И ендърмен. Как бе? Къде отиде този скелет? Той е паднал отдолу. Защо? Добре, поне имам много айрон в тази пещера. Между другото, вие знаете ли от какво са тия звуци в кацално? Знаете ли общо взето от какво са тия звуци? Странните звуци, защото аз знам. От пещерите. Докато играх с Боби, вие би трябвало да го знаете. Снимали сме много клипове с него. И се абонирайте за канала му. Докато играх с него, се чуваха едни много страшни звукове. И проверихме в танета, в интернет, в интеркмет. И бяха казали, че е от пещерите. Не знам колко е вярно, но така бяха казали. Добре. Мога ли да убия всичко това? Според мен е. Но то пък има и крипър. Ще успея. Не мисля, че ще успея. Не, умрях. Гаус. Добре, хора, това ще отклипва, за жалост умрях.
ако искате още от... Какво ми излезе? Ако искате още от... поредица да го наречем, ако искате още от тези епизоди с старите версии, абонирайте се, махнете видеото. Нека да стигнем 60 абоната. От мен, чао, чао!